Чакайте, стана първо. Здравейте хора, в днешното видео ще реагирам на Джани на новата песен Дискотека. Клипа е просто брутален. Нека да почваме. Сега ще включа тук от копчето песента. Е това, където е по средата. Айде, да и ще стане, де. Една, не, две, не, три, не. Дай бутилки за целата дискотека, тека, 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 тека. Те, как? За целата дискотека, тека, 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 тека. Те, как? Тренират гребане без гатуират, от това е нов спорт. Дето вика дай Боже да не дава Господ. Най-красивата ти забивка не ми е в топ 100. Имам толкова излъчване, че мога пусна хотспот. Каката само крака, вади бачакът за два. Как така, тя е такава. Каква? Каквато такава каква. Какът ти клати, кът платиш, клати ли клати бедра. Мами, как се гъниш, мани? Имам чувството, че съм на курсове по оригами. Отзад си Карди Би, отпреди Джулиана Гани. А в лице си идеалната бъдеща бивша на Джани. Дай бутилки за целата дискотека, тека, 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 тека. Те, как? За целата дискотека, тека, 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 тека. Те, как? Успокой се, Донателло, ти си Костенурка Минджа. На участието ти става течение, бати клинча. Немаш песен, де да не е бати кринджа. И албумът ти е единственото на 4 инча. Кани ли ме в тях да пиеме кафе, изгоряла. Няма как да ида само на кафе и да е гала. Израснала е в лукс, абсолютна интелектуалка. Толкова изискана, че и го вкарвам с обувалка. Дай бутилки за целата дискотека, тека, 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 тека. Те, как? За целата дискотека, тека, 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 тека. Те, как? Толкова нелепо изглеждате с микрофон. Целите в Гучи, Магучито, Декатлон. Чукам и бегам се, едно съм на биатлона. Тя е загорела като млеко на газов котлон. Дискотека, тека, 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 тека. Те, как? За целата дискотека, тека, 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 тека. Те, как? Аз, какво да кажа, нямам думи. Клип, видео, така е, то едно и също. Клип, видео, едно и също. Текст. Бит. Регетон. То е едно и също. Бит, регетон, едно и също. Уникално, просто. От мен е чао и ще си видим в следващата реакция. Айде. Ако и това много мръда, като мога да кажа една дума правилно. Ако не сте гледали она реакция, където реагирам на Fire Girl Freestyle, отивайте да гледате. Ще има линк в описанието и за тази песен, дискотека, ще има също пак линк в описанието. За канала, линк в описанието. Айде. Чао. Къде отида? Аз не мога да спра клипа. Па.